Искам общината да уважава гражданите, да усещат, че тя не се отнася с пренебрежение към тях, че тя е част от тях и че работи и живее в този град заедно с тях. Искам да няма една ръка разстояние между нея и хората. И когато те влязат в сградата на общината или на районните кметства с своите проблеми, да бъдат посрещани от една модерна, всеотдайна, отдадена на работата си администрация, а не такава, която те гледа в ръцете колко пари ще й бутнеш под масата. Хората трябва да могат да разчитат на тази администрация, трябва да са убедени в нейната лоялност към общите интереси, към интересите на града. Трябва да са убедени в това, че това, което се прави с чувството, че искаме този град да бъде по-добър. В момента хората мразят администрацията. Те мразят да влизат в която и да е сграда, на която и да е институция, защото очакват да бъдат наритани оттам навън като кучета. И за съжаление много често това се и получава. Тази промяна в менталитета на администрацията ще стане чрез обучение, чрез мотивация, както и чрез подмяна на голяма част и вливане на свежа кръв в самата администрация. Самите служители в администрацията ще бъдат доволни от това, което се случва, защото ще забележат промяната както в хората, отношението на хората към тях, взаимното доверие, обмяната на мисли, на информация. Това, от което трябва да избягаме, е затварянето на общината в собствената си черупка и нейното отделяне от хората. Напротив, те са едно цяло. За да може в крайна сметка България да влезе като и София достойно като една европейска столица в 21 век.